Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, което ще бъде малко по-различно. Благодарение на Acer България днес ще имаме възможността да направим ревю на най-новият модел Acer Nitro 7. Този модел все още не е пуснат за продажба, така че ще бъде наистина интересно да го разгледаме. А ако на вас такива ревюта са ви интересни и искате да разглеждаме още подобни продукти, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да се захванем с обичайното анбоксинга. Какво може да има в кутията? Друга кутия! Така. Вау! Тази обаче е много по-готина. Вижте дизайна. Направо кърти. От тази страна на кутията можем да видим много интересна информация за самия лаптоп. Като цяло става дума за цялата му хардуерна част и дори малко от софтуера. Но няма да ви ги казвам сега, по време на ревюто ще ги изредим, когато им дойде времето. Окей, първото нещо, което виждам е една кутийка, отново, която си е доста голяма. Предполагам, тук седи зарядното и някой друг кабел, нека видим. Към тази част на зарядното имаме два вида кабели. Първият е този, който по принцип си използваме в България и който аз ще използвам. Това е вторият, който със сигурност за България няма да ни свърши работа. Нямам идея в коя държава се използва точно този модел, но ако вие знаете, може да напишете долу в коментарите. И тъй като няма да го ползвам, директно го връщам в кутията. Ами, друго освен лаптопа не остана, така че е време да го извадим и него. Еха! Дори си има и някакъв странен кълъв. Така. Опала! Моля! Този лаптоп е толкова тънък. Това нещо е по-тънко дори от клавиатурата ми. След като направихме анбоксинга, е време да си поговорим по-подробно за този лаптоп. Както сами забелязахте, лаптопът е изключително тънък, а именно скромните 19,9 мм, което дори не са 2 см, и освен това тежи под 2,5 кг. Разполага с 15,6 инчов IPS дисплей и освен това честотата на опресняване му е 144 кадъра в секунда, а времето му за реакция е 3 милисекунди. И разбира се, сега минаваме към следващите компоненти, които със сигурност ви интересуват адски много. Първото нещо е неговият процесор. И той е от 10-то поколение на Intel i7 серията 10750H. Ако не знаете никаква информация за този процесор, той е 6-ядрен и може да бъде клокнат до 5 ГГц. Следващото изключително важно нещо е видеокартата му, а тя е именно Nvidia RTX 2060. С тази видеокарта, след малко ще видите в тестовете, просто няма игра, която да не върви на ултра без никакъв проблем, което е супер яко за лаптоп. Следващата трета част, която също е изключително важна за лаптопа, е неговата RAM памет. А именно на този тя е 32 ГБ DDR4 с честота от 2933 МГц. Докато свалях всички игри, които след малко ще видите като тестове, имах възможността да изпробвам и интернет връзката на лаптопа и мога да кажа, че съм изключително впечатлен от устройството за Wi-Fi, защото на места, на които телефонът ми не лови, лаптопът без проблем успяваше. Та за хората, които се интересуват за неговото име, устройството е Intel Wireless Wi-Fi 6 AX201. След като знаем вече всички характеристики, е време да го тестваме и на игрите. Първата игра, с която ще започнем, разбира се, тестовете е GTA 5 и то на ултра графики, след което ще свалим на средни и накрая на най-ниски. Като през цялото време играта е на 144 Hz.
Следващата игра, както виждате, е Ark. Наистина останах адски впечатлен с това, че играта, на която идея от графиките, просто не трепна и вървеше адски гладко. И третата последна игра, която реших да тествам, е PUBG. Тъй като на моят компютър съм забелязал някакво фризване понякога, затова реших да тествам и нея на лаптопа. Като тук може да видите на ултра играта върви от 130 FPS във въздуха до 90 на земята. А вече когато свалихме и малко по-надолу, тогава вече FPS-а направо изкочи в небесата. И разбира се, като за финал е време да кажа и личното си мнение за лаптопа и това, което съм видял. Първото нещо, което искам да оценя на този лаптоп е размерът му и спрямо него какво е качеството му. Тук му давам оценка 10 от 10, тъй като лаптопът е наистина доста тънък и много комфортен за пренасяне, а като качество за работа е направо топ. Сами видяхте колко добре се справи с игрите. Втората оценка, която искам да му дам, е за дисплея. Първо, 144 Hz. Какво по-хубаво от това? Второ, цветовете му в сравнение с моят монитор са трепач. И трето, недостатък, който го включвам към тази оценка, е това, че на компютъра колкото и време да съм висял, очите не са ме заболяли. Обаче, незнайно защо от този лаптоп очите започнаха да ме болят, когато правих тестовете. Може би защото все още не съм усвикнал на дисплея или нямам идея, но ви казвам това, което се случи при мен. И за това, за дисплея мога да му дам оценка между 7 и 8 от 10. Така, тъй като съм правил ревюта и на доста други Acer-ски лаптопи като Predator, искам да оценя и шума на вентилаторите. Това е третото нещо. По принцип, лаптопите, които не са за игри, са доста тихички и почти не се чуват. Еми, този не случайно е направен с толкова мощни части.
и съответно могат да си играят доста тежки игри на него. Заедно с това идва и шума от вентилаторите, които трябва да охлаждат частите. И мога да кажа, че наистина този лаптоп не е един от най-шумните, даже по-ще го сваля към тихите. Защото последният лаптоп, който е от съвсем друга серия, а именно Predator, той беше доста по-дебел, с доста по-мощни вентилатори и се чуваше като самолет. Та на него бих му дал оценка 1-2 от 10, даже може би 0 от 10, защото адски шумен. Но на този тук, като за шум, бих му дал нещо между 5 и 6. Ако си намалите качеството на игрите и не го натоварвате толкова, почти не се чува. Обаче тръгнете ли да го мъчите, със сигурност ще чуете малко по-силен звук. След като тръгнахме с оценката на дисплея, е време да мине малко по-надолу и да оценим четвъртото нещо, а именно клавиатурата. Както сте забелязали, тя не е механична, което обаче за мен е окей, тъй като това е лаптоп. Нали, вече вкараха и някаква нова мода и лаптопите да са с механични, обаче това според мен е малко прекалено. Както видяхте, допреди малко клавиатурата не светеше, но момента в който вие нацъкнете някакъв бутон, тя светва, което е изключително удобно, особено за нощен гейминг или като цяло, ако не знаете клавиатурата на лаптопа. Тъй че тази подсветка е от голямо значение тук. Лично аз не съм от хората, които предпочитат да стоят на компютъра на тъмно, но има и такива хора, които гасят лампите и сядат на компа или на лаптопа и така играят. И в такъв момент моята клавиатура, например, не свети. И ако не виждам нещо, трябва да прави така, за да търся буквата. Ето сами видяхте, в момента лаптопа не се използва и подсветката изгасна. Това е за спесяване на батерия, което е доста добре. Но в момента, в който натиснете едно копченце и тя отново светва. Така че, тук мога да кажа отново 10 от 10. Следващото нещо, което искам да включа като оценка, но не е важно за гейминга, е уебкамерата на лаптопа, която е 720p и снима с 30 кадра в секунда. Което веднага ви говори, че това не е най-доброто, защото не е Full HD и е на 30 кадра в секунда. И да, така е. Върши ви някаква работа, смисъл ако някой трябва да ви гледа, ще ви види без проблем, качеството не е никак лошо, ще ви го покажа съвсем седманичко и тук давам оценка от 4-5 от 10 на тази уебкамера. Ето сега може съвсем спокойно да видите и нейното качество. Надявам се да не съм изпуснал нещо важно, което ви интересува за лаптопа, но ако има такива неща, които ви интересуват, може да напишете долу в коментарите и ще ви отговоря. А ако ревюто ви е харесало и искате още такива, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бай-бай!